नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जय मुदीरये Читаем Шримад Бхагаватам, 12, 54, глава, текст 25. Будхир джаграданам свапна сушутирити чочьяте майя матрам идам раджан нанатвам пратегатмани. Будхе на интеллигентность джаграданам, будну сознание, свапна сам, сушути долбок сам, ити така ча и учете, казва, майя матрам, просто иллюзия, идам това, раджан осарю нанатвам, двойственостите, пратяк атмани, преживяване от чистата душа. Превод. Трите състояния на интелигентността се наричат будно съзнание, сън и дълбок сън. Но, мой скъпи царю, разнообразните преживявания, създадени за чистото живо същество от тези различни състояния не са нищо повече, освен иллюзия. Пояснение. Чистото Кришна съзнание съществува отвъд различните етапи или състояния на материално осъзнаване. Също както тъмнината изчезва в присъствието на светлина, така и иллюзорната материална интелигентност, която е преживяна като обичайно възприятие, сънуване и дълбок сън, напълно изчезва в сияйното присъствие на чистото Кришна съзнание, изначалното състояние на всяко живо същество. Добре, и като изчезне тази материална интелигентност, която се преживява като сън, дълбок сън и възприятие, какво става? Няма ли да има повече възприятие, сън и дълбок сън? Проверяваме си духовната сетива. И духовната интелигентност. 26. Ядха също като джаладхара, облаците, вилми в небето, баванти са на баванти не са, ча и брахмани в абсолютната истина. И дам това татха по същия начин. Вишвам вселената, авяяви, имащи части, удая поради създаването, апяят и разрушаването. Превод. Също както облаците в небето възникват и възникват и след това се разпръскват от събирането и разделянето на техните съставни елементи, тази материална вселена е създадена и унищожена в абсолютната истина чрез смесването и разделянето на нейните елементи, съставни части или нейните принципни съставни части. 27. Сатям, истински хи, поради авяява, материалната причина, прокта се казва, сарва авяявина, на всички съставни елементи. На всички установени същества иха на този сътворен свят вина, освен или отделно от артхена, техният проявен продукт, пратиеран, те могат да бъдат възприети артасия на дреха или плат. Ива като анга, мой скъпи царю, тантава нишките,
Превод. Мой скъпи царю, казва се във Веданта Сутра, че материалната причина, която съставя всеки проявен обект в тази вселена, може да бъде възприета като отделна реалност. Също както нишките, които изграждат плътта, могат да бъдат възприети отделно техния продукт. Така. 28. Яд, каквото и да, самания, от общата причина, вишеша абхям, и специфичният резултат, упала бхета, е преживян саха това брама, е иллюзия, аньония, взаимно, апаша яд, поради зависимост, сървам всичко, ади антават, обект на начало или подвластно на начало и край, авасту, не реално, яд което. Превод. Всичко преживяно от гледна точка на обичайната причина и специфичния резултат, може да, или общата причина и специфичния резултат трябва да е илюзия, тъй като такива причини и резултати съществуват само относително един спрямо друг. Наистина, каквото и да има начало и край, е нереално. Ади антават. Ади, начало и анта, края. Всичко, което има начало и край, е илюзия. Природата на материалната причина не може да бъде възприета без възприемането на резултата. Например, способността да гори на огъня не може да се възприеме без да бъде наблюдаван резултата от огъня. Също както изгарянето един обект на пепел. По същия начин, изпълващото качество на водата не може да бъде възприето без да се наблюдава следствието или напояващото качество на водата. Без да бъде наблюдаван резултата на мокрането или на влажняването на плътта или хартията. Организационната сила на човек или способност на един човек не може да бъде разбрана без да се наблюдава резултата от неговата динамична работа. Е именно една солидна институция. Ако институцията не е много солидна, няма много организационна сила. По този... Няма резултат. Няма резултат, да. Слаба организационна сила. Познава се, няма как да разбереш някой дали е добър менеджер или не, докато не се пробва. Не видиш резултата от динамичната работа. Ще се напули дрехата или няма. По този начин не само резултата зависи от причината, но и възприятието на причината също зависи от наблюдението на резултата. Така и двете са определени относително и имат начало и край. Заключението е, че всички такива материални причини и резултати са всъщността си временни и относителни, и следователно илюзорни. Върховната божествена личност, макар и причина на всички причини, няма начало или край. Затова той не е нито материален, нито илюзорен. Съвършенствата на Бог Кришна и енергиите му са абсолютна реалност. Отвъд взаимозависимостта на материалната причина и резултат. Причина и следствие. 29. Викара. Трансформация на създаденото, сътвореното съществуване. Кьяямана. Изглежда. Апи макар.
пратяк атманам, на върховната душа. Върховната душа антара, без, на не, ни рупя, възприемаем. Асти е ану, един атом, апи дори сият. То е също чет, ако чит сама. Еднакъв дух, атмават, оставаш какъвто е без промяна. Макар и възприемана трансформацията на дори един атом от материалната природа, няма крайна дефиниция без връзката с върховната душа. Да бъде прието като действително съществуващо нещо, трябва да притежава същото качество като чист дух, вечност и непроменливо съществуване. Пояснение. Миража на водата изглежда в пустинята като действително проявление на светлина. Измамното приведността на водата е специфична трансформация на светлината. Това, което прилича или изглежда като независимо материална природа, е по същия начин трансформация на върховната божествена личност. Материалната природа е външната енергия на Бога. 30. На няма, хи наистина, сатия ся, на абсолютната истина, на наатвам, двойственост, авидван, една личност, която не е в... няма, не притежава истинско знание, яди, ако манняте, то мисли, наатвам, двойствеността, чидраю, на две небеса. Също като ядва, джотишо, на две небесни светлини, ватайо, на два вятъра, и вакто. Превод. Няма материална двойственост в абсолютната истина. Двойствеността, възприемана от невежите, е като разликата между небето, съдържащо се в празен съд, или пространството в празния съд, и пространството извън съда. Или разликата между отражението на слънцето в водата и самото слънце в небето. Или разликата между жизнения дъх вътре в едно живо същество и този извън. Не, и този в друго тяло. Три се едно. Ядха също като хираням злато. Бахудха в много форми. Самият е изглежда нриби на хората. Криябхи. От гледна точка на различните функции. Вявахара вартмасу в обикновената употреба. Евам по същия начин, бачо оби в различни термини, Бхагаван, божествената личност, Адхокшара, трансценденталния Бог, който е непостижим с материалните си тела. Вякхияяте е описан лаукика, светски, вайдика и ведически, джанай от хората. Превод, според различните им цели, хората използват златото по различни начини. И златото затова е възприемано в различни форми. Така и върховната божествена личност, Бога, който е недостижим с материални сетива, е описан с различни термини. И обикновени, и ведически. От различните хора. Пояснение. Всички, които не са чисти предани на върховния Бог, основно се опитват да експлоатират Бога и енергиите му. Според тяхната стратегия на експлоатация, те измислят и описват
абсолютната истина по различни начини. Те си представят и описват абсолютната истина по различни начини. Бхагавад Гита и Шримад Бхагаватам, абсолютната истина, Бога се сам представя себе си, какъвто е действителност. И за благото на искрените хора, които не се опитват глупаво да манипулират концептуално върховния Бог. Ята като гана на облак, арка слънцето, прабава продукта арка от слънцето, даршита, видим, станал видим, хи наистина арка на слънцето, амша бутася, който е частично разширение, ча и чакшуша на окото, тама, тъмнината, евам, по същия начин, ту наистина, ахам фошиуе. Брахма гуна, качеството на абсолютната истина, тат и кшита. Видим чрез посредничеството на абсолютна истина, брахма амша кася, частичното разширение на абсолютната истина, атмана на джива душата, атма бандана, служейки за да попречи невъзприятието, попречи на възприемането на върховната душа. Ревот, макар и облака да е продукт на слънцето и също да е видим благодарение на слънцето, през все това създава тъмнина за виждащото око, което е друго частично разширение на слънцето. По същия начин материалното фалшиво его, специфичен продукт на абсолютната истина, направено възможно или създадено от абсолютната истина, пречи на индивидуалната душа, друго частично разширение на абсолютната истина, на осъзнаването на тази абсолютна истина. Вау! Така и материалното фалшиво его, което е специфичен продукт на абсолютната истина, станало видим от абсолютната истина, пречи на душата, друго частично разширение на абсолютната истина, от осъзнаване на абсолютната истина. Почти нищо не успях да разбера. Какво? Не ми стана ясно последното, което. Еми, не знам. Душата желая да забрави Бога, абсолютната истина. И Бог е толкова милостив, че създава реалност, в която душата може да го забрави. И каква е тая реалност? Душата самата е разширение, частично разширение, частица, амша на абсолютната истина. И Бога създава начин, по който да бъде, да бъде попречено на възприятието на тая душа, която иска да забрави. Ако някой иска да те забрави, и ти си всемогъщ и изпитваш така желанието да осъществиш това желание на някой, който иска да те забрави, създаваш друг продукт, вторичен продукт, който става видим от самия Бог. Тоест, Бога, нали, фалшивото его не е не съществува независимо и отделно от Бога, нали, както някои философи. Материята, тя си е независима от Бога. И в противоборство, вечно. Не, тя е продукт, частичен продукт на Бога, също видима благодарение на Бога, но създадена за да пречи на възприятието на самия Бог. Мови изтечил тайката на духовния свят. Тайката на духовния свят. Разбрали сега? Да, сега ми стана ясно. Окей. Okay. Ирада Канта ли искаш нещо да допълни? Да, както винаги. Окей. Okay. 33. Угана облака и яда, когато арка правава продукта на слънцето.
Вивирияте е разкъсан чакшо, окото, сварупам, в неговата истинска форма, равим слънцето. Икшате вижда тада, тогава яда, когато хи, наистина. Също аханкара, фалшивото е упади, повърхностното покритие, атмана на душата, джигиасая, от духовно запитване. Нашия ти е унищожен. Тархи, тогава, анусмарет, човек постига правилното помнене. Когато облакът, изначално създаден от слънцето, е разкъсан, окото може да види действителната форма на слънцето. Така е. По същия начин, когато душата унищожи своето материалното покритие от фалшивото его, чрез питане за трансценденталната наука, тогава възстановява изначалното си духовно осъзнаване. Пояснение. Също както слънцето може да разпръсне областите, които пречат на човек да го види, върховния бог, и само той може да премахне фалшивото его, което пречи на човек да го види. Има някои същества обаче, като бухарите, които не искат, не са склони да гледат слънцето. По същия начин, тези, които не се интересуват от духовно знание, никога няма да получат привилегията да видят Бога. Кали-юга, наситена с бухали. Ще го поснеш ли в групата? 34. И да, когато е вам по този начин, етена от това, вивека на разграничение, хетина, меч, мая, иллюзия, аханкарана, фалшиво его, атма, душата, бандхана, причината за обързаност. Читва, отрязвайки, ачута на безгрешния атма, върховната душа, анубхава, осъзнаване. Аватищате развива устойчиво, там това аху те наричат, атянтикам, краен, окончателен, анга, мой скъпи царю, сам плавам, унищожение. Мой скъпи Парикшит, когато иллюзорното фалшиво его, обвързващо душата, бъде отрязано или срязано с меча на разграничение, разграничаващото знание, и човек развие осъзнаване за Бог, ачута, върховната душа, това се нарича атянтика или окончателно унищожение на материалното съществуване. Край. Се фини. Приключва. Трябва обаче да извадиш меча и нарежеш. Фалшивото е много устойчив материал. Бой. С знанието на вивека, разграничаващата реализация. 35. Нитяда, постоянно сарвабута нам, на всички същества, брахмади нам, започвайки с брахма, парам тапа, о, покорители на враговете, отпати творението, пралаю и унищожението. Еке, някои сукшмагия, опитни познавачи на фините неща. Сукшма. Я. Те, които знаят финната наука. Сукшма. Сам прачакшате, заявяват. Превод. Познаващите финното действие на природата, опокорители на враговете, са заявили, че има продължаващи процеси на творение и унищожаване, които или постоянни процеси на сътворение и унищожение, които създават същества, започващи с брама.
постоянно преминават. Заявили са, че има продължителни процеси на творение и унищожение. Продължителни процеси на творение и унищожение, които всички създадени същества с първото от тях Брама постоянно преминават през. Значи, окей. Просто английски, а така трябва на български да бъде, са заявили, че всички сътворени същества, като се започне от Брама, постоянно преминават през продължителни процеси на творение и унищожение. Окей, подредихме българската граматика. 36. Кала на времето срута. Могъщото течение. Джавена от по силата, ашу бързо. Гянат яшувайрагям. Бързо се постига знание и отречение. Ашу. Кога? С бхакти йога. Хри хриямана ся на това, което е отнето. Нитя да, постоянно. Паринами нам. На неща, които са обект на трансформация. Авастха. Разнообразни състояния. Та, те. Джанма. Нараждане. Пралая и унищожение. Хетава. Причините. Всички материални същества преминават трансформация и са постоянно и бързо ерозират от могъщите течения на времето. Времето ги износа. Всички материални неща. Разнообразните етапи на съществуване, които материалните неща проявяват, са постоянни причини на тяхното възникване и унищожение. И цялото това е обяснение да ни напомни, че скоро ни идва края. И после пак има начало. И после края. И да не се привързваме към това времено гнездо, в което сме попаднали. Временен кладенец. Сме попаднали. Някой ни хвърли въжето и ни гледа. Измъкни ме, моля те. Хвани се. Не може ли без да се хващам? 37. Анаади антавата. Без начало или край. А не е на от това кале на време. Ишвара, върховния бог. Муртина, представителството. Авастха, различните етапи. На, не, ева, наистина. Дришанте. Се вижда. Дияти. В пространството. Джотишам. На движещите се планети. Ива също като. Превод. Тези етапи на съществуване, създадени от изначалното и безкрайно време, безличният представител на Върховния Бог, не са видими, също както безкрайно малките мигновени промени на позицията на планетите в небето не могат да бъдат видени непосредствено. Пояснение. Макар всеки да знае, че Слънцето постоянно се движи в небето, човек обикновено не може да наблюдава, не може да види как Слънцето се движи. По същия начин никой не може директно да възприеме как косата му или ногтите му растат. Макар с преминаването на времето, ние възприемаме резултатът на растежа или факта, че те растат. Времето, енергията на Бога е много фин и могъщ, много финно и могъщо и е непреодолима бариера за глупаците, които се опитват да експлоатират материалното творение. 38. Нитя, продължителен на имитика, периодичен, ча също, ева, наистина. А тата също, пракрита,
Пракритика, естествен, лая, унищожение, а атянтика, окончателно, ча и катита са описани, каласия на времето, гати, прогреса и дриши, като това. Превод. По този начин прогреса на времето е описан от гледна точка на четирите вида унищожение. Продължително, периодично, на части, на елементи и окончателно. Текст 39. Да, тези куру шрешта, о, най-добър сред куру. Джагат Видхату, създателят на Вселената, Нараяна си, на Бог Нараян. Акила сатва дамна, вместилището на цялото съществуване. Лила катха, разказите за забавленията. Те на теб, катида, са предадени самасата. Накратко, кръцнена, изцяло на не аджа, неродения брама, апи дори абхидхату, да обясни Иша е способен. Превод. О най-добрия сред куру, аз ти разказах, аз ти предах тези разкази за забавленията на Бог Нараяна, Твореца на този свят и окончателното вместилище на цялото съществуване, представяйки ги само накратко. Или представяйки ги само кратко обобщение. Дори Брама, самият Брама е неспособен да ги опише изцяло. Четири. Самсара на материално съществуване. Синдху Мокияна. А ти Дустарам. Невъзможен за прекусяване. Утитиршо. За този, който желая да премине, на няма. Аня, някой друг, плава, лодка, Бхагавата, на личността на Бога. Пуруша от Тамасия, върховния Бог. Лила катха, на разказите за забавление. Раса, трансцендентален вкус. Нишевана, отдаването на служене. Антарена, освен от Пумса, за личността, Бавет може да има. Видха, разнообразен, дука на материалните страдания, дава от огъня, ардитасия, който страда. Самсара синдумати дустарам ути тиршо наня плаво бхагавата пурушоттамасия лилакатара санишеванам антарена пунксо бавет вивидха дука тавар Тавардидасия. За личността, която страда в огъня на безброй страдания. И която желае да прекуси непреодолимия океан на материалното съществуване. Няма подходяща лодка, освен мотивирането на преданост към трансцендентания вкус за разказите за забавленията на Върховната Божествена личност. Пояснение. Макар да не е възможно напълно да бъдат описани забавленията на Бога, дори частично оценяване, частичното им приемане може да спаси човек от нетърпимите страдания на материалното съществуване. Треската на материалното съществуване може да бъде премахната или излекувана само с лекарството на святото име и забавленията на Върховния Бог, които са съвършено разказани в Шримад Бхагаватам. Значи, това е заключението. Лила катха на Пурушоттама и раса, трансцендентален вкус към лила катха. Към разказите. Само така може да се преодолее непреодолимия атидустарам. Океан, самсара синдром, океан на материално същество. И да се успокои температурата
високата температура, 40 градуса, на дука, на страданията, огънят на страданията, дука дава. Пурана на всички пурани, Сангитам, същественият сборник, е там това Риши, великият мъдрец, Нараяна, Бог Нараяна, Авяя, непогрешимия, Нарадая, на Нарада Муни, Пура в миналото, Праха, изговори, Кришна Двайпаяная, на Кришна Двайпаяна Ведавяс, Саха, той Нарада. Много отдавна това, тази важна и най-важна онтология на всички порани беше изговорена от безгрешния бог Нара Нараяна Риши на Нарада, и след това, който след това е повтори на Кришна Двайпая на Вияса, Веда Вияса. 42. Саха, той ваи наистина махям на мен, Шукадев Госвами, Махараджа, цар Прикшет, Бхагаван, могъщата инкарнация на Върховния Бог, Бадараяна, Шил Вясадев. Имам това Бхагаватим, писанието Бхагавата. Прита, велики удовлетворен, Сангитам, антологията, Веда Самитам, с статут на четирите веди. Мой скъпи Махарадж Парикшит, тази велика личност Шила Вясадев ми предаде същото писание, Шримад Бхагаватам, който има еднакъв статут, който има статута на четирите веди. 43. Имам това, Бакшати ще изговоря. Асал, присъстващи пред нас, Сута, Сута Госвами, Ръшибия на мъдреците, Наймиша Алая, в гората Наймиша, Дирга Сатре, дълго жертвоприношение, Куру Шрешта, о, най-добър свет, Куру, съм пръща, попитан Шалнака Адиби от събралите се, предвождани от Шалнака. О, най-добър сред Куру, същият Сута Госвами, който стои пред нас, ще изговори този Бхагава там на мъдреците, събрали се великата, да, събрали се за велико жертвоприношение в Наймишарания. Така, и това той ще направи, когато е попитан от членовете на събранието, предвождани от Шалнака. Така завършва пояснението на смирените слуги на Негово Божествено Бхактивиданта Свами Прабхупада към 12-та песен, 4-та глава на Шримад Бхагаватам, заглавена четирите категории на вселенското унищожение. Значи, тук Шукадева Госвами казва, пак ще бъде разказан от сута, който сега стои тук, когато бъде попитан от мъдреците в Наймишарания. И следващата глава, която е много кратка, от 13 стиха, умилостта на Кришна, което може да прочетем утре, пета се нарича Последни наставления от Шукадев Госвами към Махарадж Парикшит. Последни наставления в 13 стиха. Кратко, точно и ясно. Само разказите за повленията на Бога. И да смъкне температурата. И да преплуваш тях в океан. В огъня. Дава нала. Бушуващият огън. Обаче не толкова мързеливи, като историята за тези мързеливи. Гори къщата, нещо става, гори, обърни се на другата страна. Толкова страдания има. Има ги, има. Там може да ги няма. Или след известно време няма да ги. Той е част от всичко. Част от нектара. Част от нектара. За да усили радостта. Друго право, нищо не казваш.
Харе Кришна, днес ми направи впечатление хореографията на Шримад Бхагаватам. Просто е уникална. Веднъж Сута Госвами разказва, сега Шукадева Госвами разказва, че Сута Госвами ще разказва. Ние през повечето време слушаме също и как Сута Госвами разказва. И освен това, много сравнения бяха използвани в главните стихове, които четохме днеска. Явно, за да може да схванеме, да зацепиме поне малко за необикновените аранжименти на Кришна при сътворяването, поддържането, унищожаването и въобще за възприемането на реалността от нас. Аз просто се възхищавам през цялото време. И за да можем наистина да слушаме, да сме подготвени, да желаем да слушаме, както нали, последно става въпрос, като че ли трябва подготовка. Също като някой, който прекалено дълго време греши и накрая катастрофира, го приемат в интензивното и там вече ще не ще приема лекарство. И така и ние горели. Обгорели. И температурата много се е повишила. Добре, че сме живи след катастрофа. Да. Джай. Да. Шримад Бхагаватам ки джай. Шримад Бхагаватам ки джай.